Ето малко боровинка, но виждате колко тук има. Ето гледайте колко е натежала клонката. Много, не така. Така може да видите тук боровинките къде се гледат. Тук всичко е в почвата. Няма сакси, pH-то е 5 и 8 и имаме прекрасни условия, температура, вредителите няма, никой няма около нас. Ето ги боровинките, много събрани до сега, но вкуса, който имат, виждате, не са и от най-огромните, съответно качеството на самия плод е по-високо, не защото е малка, защото концентрацията на хранителни вещества е вътре е по-наситено, тъй като не се издува. И когато се храним с такива плодове, ядем по-малко количество, но качеството остава високо, насищането става по-бързо, с по-малко храна и ефективността да се храним с лекарство е по-голяма, отколкото с по-големи боровинки. Разбира се, имаме доста големи представителите. На третото, четвърто брене вече остават по-малките боровинки, защото не подхранваме допълнително. Изцяло биологично, сертифицирано е. Много хубаво стопанство, с много добър ефект тази година. За първ път работя с това стопанство и те са много доволни от работата ни заедно. Ето това са тези, които следващите седмици ще берем. Тук може да видите този сорт как изглежда. Изключително плътен, кръгъл, хубав размер. И тази е много сладка. Какво впечатление? Има ли нещо? Ами след като направихме третирането. Не, много по-добре е времето, ти казвам това, като направихме третирането. Спрямо те се вижда разлика. Ама в кое виждаш? Значи първо виждам в едрината, второ в сладостта. Друго, общо взето, и аз това ме интересува. Да. Сега единствено ми се ще за тази година живот и здраве да вкараме да стане пръчката, да стане по-едра, да може да се напълни, да може да издържи и това е. Общо взето това и да има плод. А ти забеляза ли при първото пране, сега като сте брали, колко пъти сте брали? Мисля, че това е четвърти път. Четвърти път. Сега почват ли да са по-малки или продължават да има едри боровинки? Да, стават по-ситни са. Да. Значи между второто и третото беха най-едри. Да. Първото беха нормални си. Да. Между второто и третата едри и вече сега постепенно, виж, тук-там вече остават. Има един метод на сравнение, който ползвам на някои стопанства. Берат само от това и после берат само от това в две различни щаги. И после слагат щагите една до друга и сравняват. Да, средно. Аз така ги правих, да видя разлика. За мен си накараха табрака от тук и направят 5-6 стайгички от другата страна. Да видя каква е дрината, разбираш. Но се вие визуално се вижда, че точно така. Значи успял си визуално. Супер. Да, визуално. Защото аз вече съм изпуснал, дето се казва. Визуално, аз за визуално си ги гледам. Това ти казвам, че визуално си ги гледах и точно това ми е впечатление, че тук по принцип Пемча беше най-небрегоплатна земя. Тук те бяха едни скали, ти казвам, тук зор сме ги съдили, но сигурно почвата не е повече от 10 см. Тук се бати и няма проблем с тази тук. Иначе виж, че натам е по-земя, ама по-нещо, не знам. Да. А иначе насегда, виж, че всичко си е как трябва. Да. Киселеността си има, всичко си има. Ама те тук не знам. Те тук да този участък, като е специално участък на тия декари, ти казвам, тук най-нялата земя беше. Тук, щом дърветата не растеха, смета. И тук на време, защото тук там беше горски разсадник, и ние избегваха, садеха се натам. Тук никой такова беше, но ялово място. Да, и избегва всичко такова. Ти сега, колко ти е важно да се по-едри? По принцип, финансово им предвид. Не, значи ви са, според мен мисля, че по-добре за едрина, защото аз като го продаваш така на... Защото аз си ги продавам на крайен клиент. Да. Защото че не знаеш, от тази цена няма който ги вземе другия такова. И уникоят е дрината, разбираш. Да. Защото никой сравнява с DVT, като видят тия само чат това. Си мисля, че е дива. Ония чута, това няма нищо общо с това, вика, да рекла, тук ни се тори нищо, всичко, какво си е да дал Господ. Но действително, така че само къде пивешка за това фрагана, да друга тора не съм фрагал. Само пивешка, гранули и ранетиш. Къде от тия торове съм фрагал. Друго до сега не съм ме третирал. Ама не знам, хубаво е постоянно с такъв да се тори, не знам. Ако е с пилешка е окей. Да, само така. Само така. Въпросът ми е сега, например, мога да направя едри и следващото поколение. Да. Тоест, още колко брене имаш? До края на август ли? Като време? Съмняваме, значи да, горе-долу е толкова тема, вече по-малко, защото примерно така не е сега, като гледам, защото оно вече ще остане по-малко плод да е.
Вие наполовина смяташ ли, че сте обрали? О, Цялото? да, според мен да. Минал съм го добре. вече. Минал съм и вече остава по-малкото вече, да не ти казвам. То постепенно вече отслабва, защото едно се вижда по Да. краста вече, колко по-малко плод остава. Да. Има за венде. Но някой Имаше зелен на няколко места, има много, такива китки. китки. Тук има китки доста, не така. Абе, мисля, че поне до към 20 август, мисля, че трябва да приключим. Значи 21, да, 18 дена. Да. Защото сега може да се направи, може да им се даде, за да ги натисне. Ако ти не да ги натисне, а да ги доизпълни. Мгм. Малките да ги изпълни. Да. Защото сега ще храни само тях. Преди това хранихме всичко на куп. Но Добре. това е ако... затова те питам, имаш ли интерес за това? Не е задължително да се прави. Не, аз затова си искам да такова да видя, защото са повече, те почвам за сок да ги правят. Така, Аха, да, добре, значи ето тогава. Да. Не. А вече за ако искаш за на година така да го направим, да почнем да ги храним, ти ще кажеш кога да почнем да ги захранваме, за да мине да има повече едрина да ги Да. направим, разбираш. Идеята е, че можем, ето сега ти си видял, могат да са по-едри, но не постоянно. А следващата година ще може да опитаме по-дълго време да са по-едри. Да, Да, точно това е идеята, Да. да са по-дълго време, да по-такова. точно. За да може, нали така, целта ми е да мога примерно да биеш пазар, защото румънците сега виж, они вгарат, ама вкарат бокуци. И аз не знам да ти казах, ходих в един румънска плантация, един гледа 100 декара. Тор Якова, едно изкуствена тор само. Ама ни фърга за страх. Они са страни като дърве и му викам, не е ми тор, викам, че имам плод, вика и го добавям. Реко е добре, това го даваш на хора да го ядат, защото не малко знае това. Вика, не е ми зор, викам, не ми трябва плод. А пълнили му бяха с плод? В растението, Да. да. Беха, така, ни по-самите такова Те са дебели, да. дебели, защото ни бе и по-възрастни са 13 годишни са. А там в почва ли бяха? Почват, пак почват, Не са са сексени. такова, почват, беха такова, и он вика, само вика втор, вика пръгам някакво, друго вика не такова. А той за колко ги прода? Не го знаеш ли? Сега, даже он ми каза, че ги дава на 6 евро. Ле. Ама там ги дават и субсидии по тях. Значи, аз няма. Да. Виж, там каза, че знам колко на декар ни ги дават, близо 3 евро ни ги дават на декар. Ама това много. 3 евро на килограм. На килограм да кажа. Ги дават. Уха! Ама това не е малко. Не е малко, затова вече може да си кантари с цената и те бие по Абсолютно. всеки такова. И почва да изнася. Да, ние тук в България няма и че никой нищо не е такова. Никаква субсидия няма за боровинка. Не. Дори стотинки. Няма, защото според мен, защото аз ми питах в нашето министерство, трябва да направим асоциация. А ние нямаме такава асоциация. Вече ако имаме асоциация, примерно към моят не е, примерно как дават за другите плодове, може. Ама имат асоциация. Ние нямаме, защото ние сме малко в България и никой не му се занимава с това. А не мога да разберем, че по-добре е да го направим. Това, защото все пак ще се дават нега. Примерно на тия не ги дава и заради Украина, ни дават там заради войната, ги дава, което е добре. Веско, примерно, ми каза, че си ги дава и заради войната, си ги дава и там на заради още какво, и ги дойде добра такова. Ги дойде на тех. А на нас на най-си. Значи всъщност държавата това, че не помага на тебе като производител, тя ощетява клиента. Точно. Иначе ти можеш да свалиш примерно на 9 евро на килограм, ако дават, държавата ти... Да, даже ще ги дам и на 8 по принцип. Да, и на 8. Ако ми помагат. Да. А уни в това нищо не ти помагат, ти какво правиш? Значи не само, че не помага на производителя, но и на консуматора. Това не мога да ги разбера на нашите идиоти, защото не видят как е по това. А иначе, кажи ми на друго место, къде ще намериш да те разпомни, така аз го гледам. Сега ако ме накараш да го наса, няма го наса. Колко години се тормозиш вече? От 2017-та. Не, почти 10 години. Да, от 2017-та и така. Това беше така. Като гледаш тази гората, така беше. Това съм го изрезал, изчистил. Почти си техниката да такова, почна да садим да се запомням. Сега ако ме накараш, няма се да изобщо това да правим. Да. Уж за кеф аз си го направи вече такова, къде ме е разправил. Ама като съм вече нагазил, няма къде. Тя ти мисли ли си да го отдаваш на някой, например? Почваш ли да го отмисли? Ама няма кой да го такова. Кой се занимава? В този район. Няма кой. Ако има кой да не такова, гледай тук и готово, ама няма кой. А как намираш? Колко човека имаш, които ти помагат?